Всяка история си има история, която в крайна на кращата я прави незабравима или съответно незначителна, казва българската поетеса Диана Юсколова. В своята книга «Страничен шум» тя разказва истории, които, цитирам, не са нито уникални, нито неповторими, нито отцветени богато, но имат една обща характеристика. Истински са. Всичките до една са се случили наистина, а повечето от тях авторката е видяла със собствените си очи и по един или друг начин са и повлияли. Чрез своята книга авторката иска да направи нещо много обикновено, но истинско. Да засили страничния шум около всеки един от нас. Да ни накара да обърнем внимание на обикновените и на пръв поглед малки и незначителни неща. Да погледнем невидимите хора, близките ни, децата. Далечните от нас и по този начин да ни помогне да се отърсим поне малко от стреса на забързаното ни ежедневие.